Така, озарихме се от всякъде горе, колко можем. Гутен Морген! Здравейте и добре дошли. Ей, ти пък сега ще се вкуши жълуд. Добре. Така, започваме. Почвам да си бия тестостерон. Само тестостерон. Да кача малко някои други килце, защото съм човек 66 кг съм. Ай, стига. Бях 80. Не мязам на нищо. Скаритка! Етапа на страна, наистина ще взимам 8 седмици. Маличко. Леги човек, цак. По един батикъл. Имам перална за простиране. Сега трябва да е проста. Сега! Няма проблем, това станах. 12 часа. С нощи бях втора смяна, днеска пак съм втора смяна. Който иска да пие кафе, се заповедайте папагала. Направя по едно капучино. Друго, което ще да ви казвам. Искате ли мърч? Между другото, обмислям, защото майка ми има шевни машини. Пък аз нямам какво да правя. Не, че нямам какво да правя, имам си много работа завършени. Обаче през свободното ми време има бордировъчна машина. Имам дизайн на тениска, много брутална тениска. Между другото мога да направя екип. Мога да направя едно екипче, къде си гъщета с тениска такова разчупено. Така, ще е на теле. В смисъл, глава на теле. Ще го оставя една снимка тук. Може да давате някакви идеи. Но искам да си направя мърша, човек. Знам, че никой няма го купи. Ма, какво направим? Мога го пусна така, просто да ме сплатно, да раздавам. От сърце, шугам се. Не трябва пари. Какво друго ще да кажа? Да, това ми е идеята за тениските. Аз ще взимам някакви... Но това не знам как става като цяло. Просто знам, че има една бордировъчна машина, две някакви други. Не знам, много трудно се принесат до вкъщи, само бордировъчната. Да мога да си бордировам надписа, който искам да оставя. Ако не пробваш, няма да разбереш. Така, допивам си кафенцето, правя някакви други работки. Не са да предпочитам, но ги правим. Пия си витаминици. После ще пия към... Вчера, значи малко... Защото бях обещал, приятелчета, да ядем торта. Торти. Ядохме. Значи взех една торта. Шоколадова бисквитка или нещо такова беше. Шоколадова бисквитка, човек, тя е бахти голямата торта, е така много брутална, в смисъл много вкусна. Взех отделно 3 пачета бяла шоколина или нещо такова беше. Бяла шоколина. Хапнах си. Добре си хапнах. Захар си не мърдат ли? Сега съм станал 17,5. Топ. И след това ядахме гироси. След това ядахме пица. След това ядах... То не знам как съм... Някакво странно. Но беше много вкусно. Като цяло гръмнах малко. Вчера съм взел сигурно над 2 кг храна. Преди работа ядах. Кой ядах? Един такова... Като бурито, само че не е бурито. Но странно. Да. И вчера това беше така цял ден. Сега ще ви снимам как се инжекцийка. Това е общо взето. 5 минутки. Газ! Така. Чай да не се ударим тук. Една ампулка. Скафаме Full Max. 2 мл. Игричка. Що не ме фокусираш? Добре. Става. Сега. Само не ми гледайте коремчето.
То си има определена точка. Цак. В принцип, на никой не го препоръчвам това нещо. Вече знам как ми действа на мене. Затова... полях с кафе. Такива работи. Разлях кафето на земята. И то ви са не виждате. По принцип е така се държи. По принцип аз не го държа. Един милилитър. Так. Нищо няма вече. Така. Сега, много е важно това. Да няма никакъв коста на човек. Къде са порязах, бе? Бе, сега на YouTube да им такова. Така, ето, няма нито въздух, нито нищо. Това е с образователна цел. Сега да не кажете нещо, много образователно. Вай, да се пробвам ли си го набива в рамото? Не, много ме е страх. Много хора ми казват да си го бия в рамото. Маняци, да си го биеш в рамото. Аз съм рамо като на пиле. Ай, моля ви се. Така. Сега, не знам дали да ви го снимам как се го бия. Ма не, по-добре не. Си го набия и ще се върна. Добре, влиза. Не, ще влезе около 3 седмици. То бавната страна, то е нататък. Така че 2-3 седмици ще му трябва да влезе. Ето да, 1 мл. По 10 ампули, таман. Ще кача близо 5-6 кг. Най-малко. Да гръмнем, бати. Трябва да простирам човек. Въй, ужас. Но. Така, мале. Една част пак, какво правя, какво не правя човек. Бати, простират. Как става тази работа, не мога да разбера. Чай си оправим легото. Да, не кайте после, че не си оправим легото, Живея сам, ма си го оправя. Бахти. Никога не съм си оправил легото, между другото. И това е безмислено, по принцип. Нали, хубав навик е, но е безмислен. Защото, нали, пак ще легнеш. То по тази логика, за какво ядеш, като пак ще гладнеш. Да, бе, ама. Сега си оправиш легото, голяма работа. Като са голяма работа, не е голяма работа, ама... Чай сега си тук, си тук. Ми ги всичките чорапи, човек, не мога да повярвам. Прекалено сме малки, ама ги правим, защото аз какво имам да губя? Като цяло. Какво имам да губя? Бах ти живота живея. Не, в смисъл. Значи, казвам го на YouTube видео. До 25 съм ударил първия милион. Ще видим. То не си вярвам, бе. Той е хубаво човек да си вярва. Ах ти, как? Ой. Сега докато простирам, ще си говорим някакви работи. Само ще оставя телефончето. Ма трябва и да се облика, че да не ме виждат и боксерки. И срам, ма. Не ме е като цяло. Грам не ме е срам. Да ме гледат 10 000 човека по боксерки. Ко? Сякаш, че не съм излизал пред 400 човека. Адриана Будевска. Айде! Така. Питаш ли ме, какво ми е? Я видим, така ще стане ли? Музика. Така. По принцип, не са хубави изобщо тези работи, които ги правим.
Но, това е напълнен потник. Николай ми каза да ви говоря на вие, защото се че ме гледат си по 10 000 човека. Тук цял някой ден стане да ме гледат по толкова много хора. Ама сега не. Вие сте работи, защото съм голям комплексар. Да си кажем истината. Комплексар съм. Да. Чакай така да... Искам да изглеждам хубаво на преса, не да съм свиня, примерно да имам някакви ръчички, защото нямам никакви ръчички. Може би имам някакви ramена. Ама, в смисъл, нямам нищо. Поне аз така съм виждал. Кога се набих, в смисъл, аз започнах от... Значи, 10 клас или 11 стори на бол хапчета. След това минах на тестостерон, но така не се виждам. На тестостерон, на мазила и на хапчета. Това ми беше най-голямата грешка. Не най-голямата, по-малката. Защото тестостерона на хапчета и на мазила получих много пъпки. Тук целя се обринах, тук гърдици ми, отзаде ужас беше. Си викам, усте. Спрях го. След това минах, починах си малко, свалих още килограми. Много килограми свалих. Станах около 58 нещо такова. И си викам, добре. Бе, 6 минути, чакай да го спрем. И си викам, добре. И викам, сега се надъхам да почна да се бия. Обаче Паме не знаеш. Е хубаво да споделям, защото аз като не знам какво правя глупости. Това е всеки път. Само глупости правя. Между другото, за какво сетих? Ще правим сериал в Папагала. Ще правим сериал в Папагала. Много як сериал. Ще надявам се не да измисля нещата, защото нали все пак съм актьор. Вече не съм те. Но пак имам някакви начинки. Почнах тестостерон с Болденон. Да, точно така. С Болденон и почнах да имам някакви леки пъпки, но бях изчистен. Супер добре качвах мускулната маса. И като цяло станах 65, 66, 67 кг. Бях много добре. Сега съм 66. В смисъл. Добре. Свърши ми цикъла. Аз се чувствах много добре. Не ми гледай си шкембето, моля ви се. И си викам, дай нещо по-силно да пробвам. И от тестостерон и Болденон, познай на какво минах. Тестостерон и Тремболон. Тогава ми се разказа играта. Така, общо взето, влязах в болница след това, от Тремболона. От Тремболона влязах в болница. И сега вече съм си само чист тестостерон, защото вече знам как ми действа. По-добре да пробваш, нали сега с мярка. Нека да си като мене. Нека да си като мене да прекаляваш с дозици. Защото аз си викам, колкото повече, толкова повече ревиш. И умря от свръхдоза. Как е татинска? Много добре. Баранка, така ще разсложим. И пералната е пространа. Браво на мене. Сега ще сложим тук, защото тук е топличко в хола. Другото, което ще ви кам. Продам една пръксмокачка на Кирбай. Multi-Surface Shampoo System. Някаква много хубава човек за 6000. Майка ме взе направо, не знам какво да правя. Не ми трябва. Ако някой иска и му трябва, 4 паки дам. Така се прави бизнес. Така. Въй. Кафеници.
Това е общо взето. Не правете глупости. Въпреки че аз правя. И то много. А тази батерия откъде се взе човек, аз съм потресен. С нощта да прибирам. Съм втора смяна. Прибирам с нощи. Сядам, нали, сам да гледам нещо, примерно. И гледам батерия на маста. Пак аз батерия вкъщи нямам. Към си, какво стана тук сега? Някой идва вкъщи. Жената да не идва вкъщи, да ме изненада. Не. Към батерията, човек. Гледай. Се появи от някъде. Хубава работа. Духовете ми говорят. Така, обличам се, оправям се. Айде! Мале. Те, къси гъщенца, тази това се вижда много ясно. Анабол шприц. Много добре. Трябва да си вземам парфюм, човек. Нямам парфюм, свършвам парфюма. Аз пак си вземам от същия. От Лили. Има един много добър. Брутален като цяло. Така. Имам много крампи. На десния крак, човек, на прасеца, направо умирам. Той на двата, де. Днеска ще правим кардио. Може и напади да направим. Ще видим. Само да стигнем до залата. Днеска ще правим кракта. Точно. Ужас. Почвам с 55. Почвам на Алипрест. Любимото ми. Направим преседи тук. Да пресечка за шоколад. Двадесет килограма мама тежат. Свърших с на чекил. Почвам лек преста. Направих една загряваща с 40. Машината не броя. Сложих 24-50. 100 кг съм се. Втора се след първата.
Леко съм потен. Това е много тегъл човек. Това е страхотно са. Това е така. Слагам още по 20. Сега ще правя малко корем. След това ще направя напази и прасеца. Правих напази. Направо. Хубава работа. Сега се опитвам да правя стойки на ръце. Поне са понде. Така, обаче, май така ще е по-хубаво светлината. Кики. И почва. Но нещо не е по-трудно, колко очаквах. Така. Защото гледах, че трябва да застанеш така. Първо правиш така. Почвам колкото мога да балансирам. Добре, отлипвам се лека по лека. Цак. Ти да видиш. Сега. Това е по-трудно. Ребят, тъпто. Добре, да лека по лека стане. Бе, 2 часа стана, трябва да го обработвам. Чакай сега. Ой, добре. След толкова днеска отивам да купувам цицата с жената и отивам да бачкам. Надявам се този клип да ви е харесал. Бахти! Абонирайте се, харесайте клипа. Трябва ми 1000 абоната да гърмим. Между другото много добре върви канала. Като цяло много ще време. Действие.